Дигитализацията е процес на преобразуване на аналогови данни в цифров формат, чрез използване на компютър и сканираща техника. Тя има важна роля за дълготрайното съхранение на оригинални документи и носители, застрашени от повреда и износване. Целите на дигитализацията в една библиотека могат да бъдат свързани с опазването, достъпа и популяризирането на културното наследство. При вземането на решения за дигитализация трябва да се познават националните и регионални програми и проекти, за да се избегне дублиране на дейностите и се постигне намаляване на разходите. Подборът на документите, книгите, които ще се подложат на процедури по дигитализация, трябва да отговарят на определени критерии. Първо, ценност на съдържанието, физическо състояние на оригиналите, уредени авторски права, което е много важно, честота на ползване, уникалност, ръкописи, старопечатни книги, карти, снимки, книги с обков или уникална подвързия и други. Процесите по дигитализация са свързани с използването на специално оборудване, добре обучен персонал и прилагане на установени стандарти. През 2007 година секцията по каталогизация към ИФЛА, това е Международната федерация на библиотечните асоциации и институции, разработва и издава обединено издание на международните стандарти ISBD – International Standard Bibliographic Description Consolidated Edition. Така се създава единен стандарт, обединяващ спецификите на библиографското описание на отделните видове документи. ISBD е предназначено да служи като основен стандарт в помощ на универсалния библиографски контрол. ISBD е стандартът, определящ елементите от данни, които трябва да се запишат или транскрибират в специфична последователност като основа на каталожното описание на дигитализирания ресурс. MARC формата – Machine Readable Cataloging – международен стандартен дигитален формат за описание на библиографски обекти. С развитието на съвременните технологии и създаването на електронните каталози се налага да се уточни структурата на форматите и машинно-четимите записи чрез стандартизирането на областите и структурата на библиографското описание се постига лесно представяне на самото описание чрез полетата на MARC форматите. UniMARC – Universal MARC – универсален формат за обмен и създаване на библиографски записи. Универсален комуникативен формат, разработен по начин, който позволява освен конвертирането на данни от един в друг формат, да бъде използван и като основен формат за създаване на библиографски записи и изграждане на бази данни. Dublin Core Metadata Element Set – най-голямото развитие и приложение в световната информационна практика и библиотечната сфера през последните години получи системата за метаданни Dublin Core или така нареченото Дъблинско ядро. Предлага се една опростена структура за описание на документи, която по мнение на разработващите я трябва да замени съществуващите сложни системи за каталогизация на документи. Включва в себе си 15 елемента, семантиката на които е съвместно определена от професионални групи, от библиотечната област, изчислителната техника, музеите, кодиране на текстове и други. Dublin Core се определя като най-перспективният стандарт за метаданни за описание на дигитализирани ресурси. WorldCat, световният каталог WorldCat е най-големият своден каталог на библиотеките в света. В него са обединени електронните каталози на повече от 75 000 библиотеки от над 170 страни от целия свят. Търсенето в каталога е изключително опростено и дава възможност за едновременно претърсване на всякакъв вид документи. Каталогът предоставя връзки към библиотеката, която притежава дадено издание, подробна биографична статистическа информация за автора или изданието, пълнотекстова информация и мнения на читатели.